Здравейте, вие сте с шоуто на професора и шофите. Сега каква ще ни снима да? Да, ти кажи. За тревата. Шофиче си изкусен трилман. Ела тук пред зрителя. Ела тук пред българския зрител. Дебел такъв изрод. Да кажеш за реакцията от тревата. Давай да. Аз не знаю, Павка. Честно казано, умирам. Що ти си умрял, бе? Циганин. Защото какво ще оправим, бе, за какво са? Марика, къде бе? Марика отива в родилното да ражда. Процента? Кажи нещо, колко че става? Марика, лапа ли нещо? Лапа, всичко лапа. Всичко ли лапа? Всичко. Да. Всичко е мърда. Виж човека, имаме вече издъртели, бе. Че знаеш ти нещо, бе. Нека да обърнем камерата към тях. Айде, сте се крили, бе. Ай, чао. Чакай, срам сега. Дай, Ти сме... Вече имаме изръчали да знаете. Скоро ще имаме и нови актьори, шофи. Нови актьори. Колец. Син. Това е, Фейсбука разваля хората. То спустя, ако се развали. Ела тук. Айде, самица, бе, куса. Я за цял лич пред чолото ви, бе. Айде, Лука! айде. Какво не? Любе на двойката, бе, Айде, Айде, давайте, давайте. Айде. Давай, ще звъня, нямай. да преобърна. Добре, бе. Това е сега ние за... Това ни е шоуто на зрителите, моля, че са. Ела тук, че бе. Ела тук, бе. Мързелив такъв пужек. Кажи там пак, бе. Кажи на българска зрител нещо, не. Пожелай ми нещо. Здрасти, чао. Кой ти здрасти, чао. Отивам да пуша трева, бе. Елате да проследим шофите къде отива. Бе, я духайте. Да. Кой ти се разкаже? Ти травестит ли си? Какво е ти Да. червил сега? Да. Ма ти си гей? Да. Гей ли си? Аз си признай тук пред Да, българска зрител. да, Гей да, ли си? да. Гей си? Да. Определя ли те пешката? Определя ли те? Я Не, кажи. не. Да, не бе. Къде Айде, пеш? бе. По реквизита и така трябваше да бъде. Къде пеш? Къде пеш? Убих го. Как ще убиш пеш, бе? Процентите тук се сменят. Който и нещо сега. Който и нещо, я ми кажи, бе. Не знам. Как ти знаеш, бе? Как ти знаеш, бе? Шоф, я разкажи на драгия зрител как вчера откраднахме пари. Я разкажи. Първи откраднали, бе. В университета, бе? Бях се опустнати. Не. Значи Шофът открадна 400 лева от университета. Не знам как ще ги връща сега. Ти си... Сега гледай, бий зрителите, може да го бих, бе. Бей, как? Може да биеш зрителите. Ела тук, хората да гледай. Как ще биеш зрителите ни? Не стига се да Той прави така. Айде въпрос към зрителите. Някой въпрос към зрителите. Някой зрителите, някой въпроси. Айде процента, аз снимайте процента. Снимайте процента. Какво правиш в видеото, а? Айде бе процента. Твоето хуй ли? Тук даже и въпросите са едни процента. Я не задай един въпрос, бе. Че отдавна си той шоу. Я не задай един въпрос. За какво правиш той шоу? Това е въпрос. Тега богат! Сега, веднага. Ще ти вземем пари. Това по-голям въпрос той няма. Ще вземем пари, драги зрители. За той ние ще вземем пари, а те шоу. Ти или аз не знаех. Може да имаш заплата, бе, идиот. Това заплата взимаме. Едни кирливи с 200 лева. За него са кирливи, за другия са живот. София, кажи, имаме ли пари ние с тебе, бе? Не. Нямаме. Бедни хора! Но и не трябва да знаят. Но и не трябва да знаят. Нищо Айде, не. Процента, бе. Много ги смили в този процент. Значи, как сме го откраднали, взели? Процента наби. Звъни полицията. Обажда се на 112 на Шофи. Телефона ми го откраднаха. Ето че. Процента и телефони ли крадеш, бе? Полицията ли, бе? Тук процента ме би. Моля ми се, умолявам. Процента много се сме. Ха-ха-ха. Много смешно. Лачи го разслоите, наистина. Ще става лошо. Се преобръщаме. Чай, не може да бъдем на собствениците на шоуто, бе. Се опашвам от процента.
Оф, не знам, те бъдат много грешно. Софи, дай да пейдем струпче с такова. Чай, тъй сме. Бея. Не. Ще ти цясно правя. Ще ти цясно правя. Ела тука, бе, бе, какво да пазиш от пежата да и бъбе? Абе, да. Ела тука. Толкова се сби за кадър неща. Чакай. Сега, вейч. Ние пак не. Аз по време на шоуто ни пия, процента на нос снимам. Браво, бе. Ще само шуто. Ай, пари си пришъл това. Ай, ти виж, ама сби! Ще бама. Някакъв друг въпрос от публиката. Не. Мамата. Защо пушиш трева? Значи, чакай, че пуши трева, гледай. Гледай какви простотии ръсят. Ние сме толкова честни хора, ние с наркотици се занимаваме, ние с простотии, моля ви се. Не ми плуна, бе. Но, извиняй, ама... Чакай, че изгориш Марика и няма. Не, благодаря, брат. Усещам, че ще изгориш, Софи. Не, няма да изгори. Ай, процента. Ще изгори... Процента? Мамо, Кое ще изгориш? професоре, това момиче ще изгори. Я виж, че. Кажи как се казваш на български. Гледай там. Ти кажи как се казваш. Как? Мими. Мариана. Не. Мими. Просто На Мими. колко си години, Мими? 100. Вика два ченчи тук вече. Може да му вземем неговата работа, защото да знаеш. Кажи Кажи нещо. Ние сме луди, виж. Виж как такива етикети ни са ни лепали Обидно е, право, отдавна. не знам, обидата. Тъй, Марийка къде е? Няма. Няма. Ники, айде. Айде, ме. Що дърпаш нашите зрители, бе? Без мене, брат. Нормално се сега без мене, айде. Петлянята. Те много ли са Шофиче за 5 леля си, бе? Ай, стига. Стига сме тормозили. Стига сме тормозили. Пардон. Стига сме тормозили хората. Като гледам процента вече, толкова си тормозен. И другия. Ела тука. Близо. Покажи са. Покажи си, махни си очилата. Покажи са. Казвам се. Аз няма да се покажа. Кажи коя си. Петранка. Мариан ли? Белчев. Марин ли? Циганин ли? Ти бай жегата. Процентите се смеят, те ще не ми харесват. Скоро ще отидем в полицията с тия. Много се смеят и с проценти. Шоф, я води шоуто, че на мен не са пие. Не ме снимай докато пия, моля че са. Българска че ми трябва да знам. Алкохолик. Това е долу на алкохолик. Не е вярно. Къде си видял, че да пия, бе? Снимай! Към него. И сега Какво снимаш, бе? Абе, шоф, ти едно шоу не можеш да бъдеш. Абе, брат, горев. Разкажи си за това там. Айде! Тук не Марика се изсарала. Моля с моето близък план. Вземи много пари от нещо, бе. Я? Шоф, искам, знам, че искаш да го изядеш, ама... Да, не моля, че става. Идейте. Снимай. Снимай го! Алкохолика му долу. Без мене. Снимай го, как си? Така, щяхме да ви разправим нещо, защото аз се забравих репликите. Софи, знам, че искаш Марийка, ама няма Марийка. Абе, няма да вземеш бръсен. Така, всички са се изкисали, тук офис ни е. Аз не Процент, говоря. че? Си горе. Че нещо така. Процент? Но ни! Айде, нулио. Процента нулио. Тъй. Къде? Много иска да се снимат тези зрители, бе. Коч! Раздава ми се зрители. Сега пухчета. Вече са тук ги листата. Палко по по-тук. Желай си нещо.
Не спрете да снимате. Еми тогава не се би. Ето, аз желая. Може ли така? Гледай сега, ние се раздаваме за български език, че гледай какво прави. Що ми го щупи? Що ми го щупи? Виша. Стига, мана. Ще ми е така. Те... добре де. Пари, дете. Елаче тук да снимате, гледайте. Погледай, че какво ти еш? Шофите са ти играчките на коледа. Шофи, що си изпилял играчките тук, бе? Ще гърми. Знам, че си обичаш играчките, ама тук не трябваш да ги изпилеш. Ще се махнем вече. Снимай. Ай, минде. Ай, вари. Това беше края на първи епизод от нашето завръщане. Ще се видим след малко пак с български зрител. Така че довиждане от мен и от Простак. Чао. Шофите, чао.